В момента, ако правим някой грешка, на никой не го пука, защото никой не ни гледа. Няма, ако погледне тук, винаги е празно. Но няма да е така. Няма да е така. След годинка-две, не се очудвайте и тук да има хора, които ще идват от различни градове, за да ни гледат. Ние не сме просто отбор. Сега започваме нова ера. Хора ще тръгват, хора ще идват, ще останат най-силните, но нека като екип да се постараем да обърнем нещата. По-зле не може. Alfie was the best player of the game. Nobody pass. He stopped everybody. Всичко вървеше изключително добре за СТБ Добрич. И може би бе време съдбата отново да ни предизвика. Това, от което най-много се страхувахме, се случи. Днес получих съобщение, което не беше чак неочаквано, но се надявах, че няма да го получа. И това е от организатора на Vamos Добрич, който уведоми, че за този сезон, тъй като няма много интерес и няма много се записали отбори, няма да има турнир в Добрич. Сега това е проблем. През последните 4 сезона ние се състезавахме в мини-футболните турнири в Добрич, организирани на спортният комплекс Балик. И макар че никога не бяхме един от водещите отбори, това е мястото, където бяхме свикнали да играем и имаме невероятно много спомени. Този терен се усещаше като наш дом, но сега за този сезон трябва да се разделим с него. Но дори не самата раздяла бе най-притеснителното нещо, а таймингът на всичко случващото се. Чак последните дни на август бяхме уведомени за това, че в Добрич турнир няма да има, а след като повечето турнири започват първите седмици на септември, ние нямахме никакво време за губене. Затова още същата вечер направихме извънредна среща с вътрешния кръг на отбора и организатора на Вамбус Варна. Чувате ли ме? Ето, вече чуваме. Здравей, Махто. Здравейте на всички. Радвам се, че си тук, радвам се, че успя да отделиш малко време за нас. Значи, изговорихме, че Vamos Добрич тази година вероятно няма да има. Говорих с Светло днес и каза с много тъга, че има само 4 записани отбора. Това сме ние, Царично, Спортчист и Добрич Балик. Искам да чуя и за тези лиги какво мислиш и какво на нас може да ни препоръчаш. Аз ви предлагам, моето решение е такова, ще говоря с човека, с когото организираме Vambus. Мога да ви предложа да дойдете да играете в Vambus Варна, в трета лига. Не много претенциозни отбори има и ние можем да съобразим, примерно да кажем да играете в един фиксиран ден, доколкото е възможно това. Сега зимата като дойде, ето е бонус примерно да играеш в Vambus Варна, ако искаш качествен продукт да имаш, че в Vambus Варна играеш на закрито игрище. Той е с 2 зали и в двете ще се играе, двете са при еднакви условия се играе, т.е. и двете се заснемат, нали. Терените същите ли са на двата терена? Да, абсолютно еднакви и наскоро им правяха ремонт. И това беше, момчета. Лек ден ви желая или лек вечер ви желая още и ще държим контакт. Добре, успех от моя страна, ще помагам. Довиждане. Vamos Варна и Тес. Заминавам на Добрич. И така, мина ден от новината, че в Добрич най-вероятно няма да има турнир. Емоцията малко отминаха също. Вчера аз цял ден прикарах от лаптопа ми, чул съм се с абсолютно всеки един играч на СТБ. Чул съм се с треньора, с организатора на Vambus Добрич, с организатора на Vambus Варна. Също така сме привлекли нов играч, Йордан Йорданов от All Stars. Той беше един от най-добрите им играчи. И от сега вече ще защитава цветовете на СТБ Добрич, което е много добре за нас. Организацията от това ще стане това, тъй като сега вече ще играем в друг град. Трябва да гледаме и транспорта, как ще го правим, трябва да гледаме, тъй като мачовете ще бъдат по-скъпи, как ще оплащаме всичко. Аз мога да стоя много хубаво тук в Белгия, но мисля, че ще бъда по-полезен отбора
ако замина за България. Така че, нека да отивам в Добрич, нека да започна предсезонна подготовка. Опитал съм се да направя 3 контроли, един отбор вече не съществува, другия не може, третия не отговаря. Да, след 5 часа вече летя, така че време е да заминавам. Предполагам в момента се чудите защо чак сега качвам клипа от предсезонната подготовка, когато вече сме февруари месец. Наскоро качих нов клип на канала ми, в който обяснявам на какво се дължи това забавяне и защо толкова дълго време нямаше клипове за СТБ. В интерес на истината, това бе последния път, когато успях да отида до България, за да играя за отбора и чак сега успях да намеря време да едитна този клип. Както се казва, по-добре късно, отколкото никога. Обаче, истински се надявам, че този период е зад гърба ни и от сега ще можете отново редовно да очаквате моите клипове. Анонса трябва да го направим сега. Кой ми се обажда, човек? Кой ми се обажда? При себе ми се обажда. Виктор Пенев. Я го чуем. Чуваш ли ме? Да, сега се чувам. Добре. Баща ми пита дали е сигурно ще се играе матч, да той пита. Те се събраха те или иначе. Ние имаме играчи, ние очаквам да бъдем към 8 днес, така че ще имаме играчи. Ма колко 8 човека сме, защото не знам, и резерви ли ще има? Ще имаме няколко резерви, да, което е добре. И Драгомир ще идва, така че това е добре. Добре. Аз ще пиша сега в групата да взимате и двата екипа за снимките, за да ви снимаме и с двата екипа. Така че ще играем с червените обаче. Няма ли да по-добре с сините, защото те ще играят с потниците оранжевите? Тогава с сините ще играем. С сините да е по-добре. Добре, значи с сините ще играем. Айде, чай да му звъна да му кажа. Добре, айде. Айде, чао. Чао. И така минава, момчета, през цялото време. Тук ми се обажда, там трябва да правя съобщения, после това трябва да оправя. Но няма време за почивки. Венко чака, защото имаме нов вратар. След Веско сменяме само една буква, защото имахме Веселин, сега ще е Венелин. И нека да видим как се сеям клипа. Аз имам идея в главата ми. Не е изписано на хартия, както аз обикновено правя, но просто не успях да го направя, така че ще импровизираме на място малко. Окей, време да тръгваме. Това лято нашият вратар и един от любимците на отбора, Веселин Павлов, напусна СТБ в своето търсене на различен живот далеч от Добрич. Тази раздяла означаваше, че нашата главна трансферна цел бе привличане на нов вратар. През юни вратарят Венелин Христов се включи в няколко контролни срещи на отбора и за наше щастие той прояви желание да стане новият страж на СТБ. Затова още в първия ден на моя престой се уговорихме да заснемем анонсиращия клип за Instagram страницата ни. Аз съм Венелин и съм новият вратар на СТБ. Нека да започвам. Чувствам се много добре съм посрещнат тук. Откакто съм в Добрич, най-често излизат ми в социалните мрежи, често ми излизат сторита, клипове, такива неща. И мога да кажа, че само хубави неща виждам, нищо отрицателно. Говорил съм с някой, говорил съм с Талят Мирветов, говорил съм с Алфи Найт. Факта, че се радваме на повече медийна известност, само може да ме радва, че повече хора ще знаят за отбора. През този сезон ние се местим в Вамбус Варна. Какви са твоите очаквания? Ами очаквам много по-сериозни мачове там, много по-сериозна конкуренция, повече работа за вършене да имам. Но винаги се изправим срещу трудностите и заедно ще се справим. Целите ми са най-напред да бъдем задружен отбор, да не бъдем разединени, това, че съм нов, да не повлиява на играта на останалите и бързо да се сработим и да гоним успехи, разбира се. Здрасти. Бомба! Много добре! Сега едната страна, така? Да, само че малко по-обърна към мене. Така, да. И сега за гол. Не знам дали си така или така. Да разнам, брат. Аз гол ви правя. Ей ти. За графиките ще си ползваш. Да.
Както и през миналия сезон, така и през този за нашата екипировка ще се погрижи Мишо Спорт. Мишо Спорт е българският производител на спортни екипировки, който поставя клиентите си на първо място. С тяхното изключително внимание към всеки детайл и професионално отношение към всяка една поръчка, те не само предлагат продукти с високо качество, но и дават възможност за множество корекции на самия дизайн според желанията на клиента. Откакто работим заедно с тях, ние лично от СТБ Добрич всеки път оставаме изключително доволни и се надяваме още много години напред да можем да продължим нашето сътрудничество. Затова, ако търсите производител на футболни екипи, мога със сигурност да ви кажа, че няма да съжалявате, ако изберете Мишо Спорт. Добре, ексел. Да имам много, защото аз ползвам от 2 години. Няма проблем. Джемка, първи матч и на вратата. Ще крещиш ли на отбора в този матч? Виж го. Брех. Иво, първа контролна среща, след като вече официално си в отбора. Как се чувстваш? Само чакам да вляза и покажа как се играе. Какво е чувството сега да носиш този екип и тази емблема? Pressure in my... Да. Да. И стоим така, като резерви в момента. Ама няма проблем. И аз мога малко да погледна. Джемка, какво ще кажеш за матча до сега? Матч като матч. Трябва да се бере за 5 човека, защото ти е дал. Ейте малко е. Иво Петков, to СТБ Добрич. Here we go. Нищо. Aaron Wan-Bissaka to West Ham. There we land. Joao Felix to Chelsea. There we advance. Иво Петков, to СТБ Добрич. Here we go. Не, без here we go. Само Иво Петков, to СТБ Добрич, после сядаш. Добре. Иво Петков, to СТБ Добрич. Иво Петков, to СТБ Добрич. Prepare for goals. По този начин Иво и Венелин официално станаха част от СТБ Добрич. Обаче, ние не спряхме до там. Следващото събитие по програма беше приятелска среща, на която дадахме шанс на 3 момчета на проби. Петър, Ферат и Венцислав. Бяхме изключително развълнувани да разберем дали ще намерим някого, който да успее да посили нашият отбор. Сега, тук не са важни прогнози, тук по-съществено е другото, как ще играем. И най-важно да играем умно, интелигентно и да бъдем по-близко до самата футболна игра. Това се иска. И разбира се да допуснем малко голове и да вкараме много голове. И има конкуренция вече, което е важно нещо. Не само в спорта, а във всички области на живота. Има развиваш характер. Ако няма гняв и злоба, нали? Ако има една приемственост, ще бъде разкошно. Така, максимална игра до края. Започваме. Дай, как ще са? Браво. Дайте хубаво, пази момчета. И така да фърче. Бой! Браво. Вики, 2-0, как върви матчът сега за теб? Нищо много пасови грешения. Но ето в началото нормално. Аз съм доволен. Такова удоволствие никога не е било. Да имаме пълно 2 отбора, то направо голямо щастие. Мали душка, аз да вкарам 2 гола, доживяхме до този момент. Време беше, нали? Много добре. Двата си ги направим много. И най-важното двата с 10 май. Пък съм левичар. Да. Браво!
мина мача, колко можеш да кажеш ти? Мога да кажа, че намерихме едно диаманти. 21 номер цика. И Варна. Виж, още се забавляват. Уху! И от Варна момчето. И от това момчето, което помага. То знак отгоре. Да. Венци, първи мач с отбора, какво имаш да кажеш за мача? Победа! Какво усещано сега бъде с екипа на СТВ? Уникално чувство. Супер, радвам се. Не е ценирано. Ти разбра от нас за клиповете, какво е усещането сега да носим емблемката? Доста готино усещането. Аз докато седях в колата и седя някакъв такъв, викам, трябва да си представям много време, трябва да е по-добре да следващия път. И като видиш стадиона я настръхваш направо. Аз сега като разправям я настръхвам. Мисля, че мина много добре за мен, като цяло колективна игра, бяхме два отбора. Ще дам всичко от себе си, както казах, но усещането е невероятно просто да игра за този отбор. Ще дам всичко от себе си. Искам да кажа, че за мен има само един отбор, освен Ливърпул, и това е СДП Добрич. Браво за Ливърпул обаче също. Със сигурност ни очаква много работа през този сезон в Вамос Варна, но мисля, че най-вече мен ме очаква много работа да настигна до март месец клиповете. Толкова дълго забавяне не може да има никакво оправдание, но както вече казах, най-трудният период е зад гърба ми и вече отново ще мога да отделям повече време за това, което обичам да правя най-много, а именно тези клипове за вас. След тази контрола, преди началото на сезона, ние изиграхме още една контрола във Варна на Тринити парк, за да усетим терена и да видим дали неговият малък размер ще може да повлияе на нашата игра. Обещавам ви, че този клип няма да се качи някъде през август месец. Благодаря ви още веднъж за търпението и за това, че ме дочакахте. Ще се видим отново съвсем скоро, а до тогава, довиждане.